Здравейте, приятели, аз съм Диана Манова и в днешното видео ви обещах да... О, колко сладко кученце! За това на нашите съседи. Това е къщата на баба ми. Дядо ми гледа странно. Нищо не съм се събрал. Това са цветята на баба ми. Тук обичаме да се храним на това место. Ще ви печем маскара ли? Да. Окей. Искаш ли? Да. Това са розите. Добре. Тук има цветя. Това са до нашите съседи. Нещо такова. Но тук също цветя. Там баба ми нещо е сетила. Не знам дали го виждате. Сега ще ви покажа кокошките. Имаме кокошки. Това са кокошките. Знам, че всички са виждали кокошки, само че къде е Петела? Петелчо! Баба! Да, има ли Петел? Не знам, аз ще проверя. Като гледам, май няма. Не виждам. Петелчо! Къде е Петел, бе? Само кокошки ли има? Петел? Няма. Ще храна кокошки. Да. Сигурно са го заколяли. Защото... Защото не знам защо. Тук има паничка. Тук е храната. Ето сърдата.